Lano, I know the sun is hot. Mosquitoes come to suck your blood, leave you there all alone, just skin and bones. Здравейте, вече чухте прекрасния глас на Росен Карамфилов. Ние сме тук при теб по един още по-специален повод. Новата ти книга «Орелът и детето». Защо така кръсти, Росене? Знаете ли всъщност защо го вие кръстих така? Защото Орелът и детето е едно заглавие, което вплита в себе си един особен полюс. Полюсът между мъдрият орел, който е надраснал съдбата си, и невинното дете, което иска да опознае света и се стреми към своя собствен полет. Когато стъклените градини са навсякъде и когато търсим един нов път към светлината. Защо избра поезията? Защото поезията първо, че е един много непопулярен, но от друга страна много по-дълбок жанр. Аз много уважавам прозата, само че в интерес на истината най-стойностите неща в литературата са написани в стихове, като започнем от Библията и продължим към някое по-съвременно произведение. Не е ли по-труден жанр? Да, определено. Поезията е по-трудна и знаеш ли, поезията е по-труден жанр с това, че имаш нужда от повече време да го създадеш. Поемата «Орела и детето» е написана за 2 месеца. Но в интерес на истината, поезията изисква особено натрупване и особено наблюдение. И изисква да можеш да надскачаш себе си и да търсиш по-добрия начин, да търсиш по-добрия израз, да можеш да правиш любов с думите. За тези 2 месеца колко пъти я променя тази поема? В интерес на истината имах изключително критичен и много добър редактор. Това е моят приятел Тома Марков. Много е важно да има някой, който да ти каже следното нещо, че не всяко нещо, което излиза изпод ръката, става. Тоест, не всичко може да бъде публикувано. Трябва да имаш достатъчната степен на самокритичност, ако искаш наистина нещата да се случат като хората. Така че Тома много правилно ме приземи, когато аз бях така еуфоричен и готов да напиша 300 страници. Той каза: търси качеството, не търси обема. Човек трябва да се стреми да надскача самото изкуство, а не да се опитва да трупа някакви такива по-материални облаги и така нататък. За мен това е добър начин да покажеш на хората, че уважаваш един определен вид изразяване. С стихосбирка човек не може да изкара много пари, това е ясно. Още повече в днешно време, но истината е, че аз го направих за себе си, за моето лично израстване, за да изпратя един период, минал период от живота си и да посрещна друг. Изисква ли се голяма доза смелост, за да напишеш книга на твоята възраст? Това даже според мен е единственото задължително нещо, единствената задължителна субстанция е смелостта. Ти каза, че тази книга си е написал за себе си, но какви хора искаш да я прочитат? Искам да я прочитат хора, които имат достатъчното съзнание въобще, защото тази книга не е някакво свръхлеко, забавно и стило одяла, например, четиво. Напротив, тази книга е реалността през моите очи. Тази книга е моя начин да живея, да дишам и да се сливам с останалото пространство около нас. Ще ни прочетеш ли сега избран откъс от теб? Специално за нашите зрители. Ще прочета едно парче, което се нарича «20 някой ноември» и е посветено на моята прекрасна братовчетка Мария, което гласи така: ноември, всеки иска да докосне пръста си в сърцето на луната. Петима необикновени седят с лица към вятъра. Щастливи гласове тази нощ и лед от въздух.
Смехът няма памет. Усмивка търси някого безгрижно. Усмивката е страст, дори дъжда. Високо, и те се смеят. Магистралата прилича на голямо синьо куче. Вътре в този пушък се раждат нови силуети. Дълбочината носи музика. Мога да опиша всичко това, но не искам. Бели птици чакат, не отлитат. Нека ние отлетим преди тях. Толкова бързо, за кратко. Ще ми издадеш ли сега тайната, дали подготвяш втора книга? Ами тайната още е в работен процес, в интерес на истината. Това, което мога да кажа, е, че в момента натрупвам. Определено искам да е малко по-сериозно от към обем този път книгата. Смисъл, искам да съдържа повече неща в себе си. Не мисля, че ще излезе преди началото на следващата година, защото искам да я направя наистина безкомпромисна. Много ли да очакваме поезия от теб? Ми, за сега така се движат нещата. И се надявам с Божията помощ и с правния поглед да успея да завърша живот и здраве до няколко месеца и така да изчакам правилно да се случи.